Специален гост днес в The House Gallery е Деси. Ако ви звучи познато, имаме много Деси слави в българската музика, но Деси е специална. Деси беше вокал на Future Shock, една интересна група, която в момента е в творческа пауза. Деси, добре дошла в Лондон. Благодаря, добре заварила. Днес ти ще правиш музикалния момент около красивите картини на Надя Стоянова Клод, която има откриване днес на своята галерия в собствения й дом. Да, аз съм безкрайно щастлива, че съм тук, тъй като тя е много ценен човек в живота ми. Вие се познавате отдавна? Ние се познаваме отдавна и тя наистина е от любимите ми приятели. И като ме покани, аз естествено веднага идвам, толкова съм щастлива. Сега ти си част от Sentimental Swingers. Да. Много какво ти предстои? Предстои ми концерт на 13 ноември от 9 часа в София Лайф Клуб. Ще представям първия си самостоятелен сингъл и видео към него. Казва се Easy. Специален гост е един американски артист, казва се Big Cap. Много талантлив певец и МС. И заедно с High Time и с Тромбови от Southwick и Жижо от Джаз Профилактика ще направим концерт от 9 часа. Ще направите ли подобно нещо в Лондон след това? С най-голямо удоволствие. Има публика. Изи. Кое му е изито в момента на българската музика? Изито на българската музика, като правиш нещата от сърце, е изи и с любов. Така че... Добре, Деси, кажи ми само в Лондон имаш ли си любимо място? В момента това ми е любимото място. Трябва да ти кажа, че това място, тая къща, има толкова много... Тя е абсолютно приказна за мен. И толкова много енергия е вложила Надя. Тя е толкова талантлив човек. Тя ми е най-талантливият човек от детството ми. Изключителна е. И като дойдох тук и си припомних детството ни, припомних си влизайки в стаята и едно време, как беше като не в музея, а наистина като в приказка и сега отново като дойдох и попаднах в същата действителност. Изключително е. Всяка картина е различна, с много дух, с много съм щастлива. Това е любимото ми място в Лондон в момента. Страхотен трансформация. Аз разбрах, тя ми показа снимки и нищо общо с това, което е сега. И изобщо не се очудвам. На Деси за първия сингъл. Благодаря ти. Ще следим твоето развитие и ако пак си в Лондон специално, за да го представиш, ние ще бъдем там.